Здравейте, с още от деня. Заявка за втори мандат направи президентът Румен Радев за това как да разчитаме този политически ход, направен около 9 месеца преди президентските избори. Ще говорим днес. И още за БНТ и предизборната кампания за изборите за парламент. Ето кои са гостите днес. Президентът Румен Радев ще се бори за втори мандат през есента. Каква е равносметката от отчета на държавния глава? Дискусия между политолозите Стойчо Стойчев и Борис Попиванов. И още, какви са предизвикателствата пред обществената телевизия? Гост в студиото, генералният директор на БНТ Емил Кошлуков. Тук вече са политолозите Борис Попиванов и Стойчо Стойчев. Здравейте и добре дошли в нашото студио. Добре. Заявка за втори мандат 9 месеца преди изборите за президент. Не ви ли се струва доста рано? 9 месеца време за една бременност се изкара, така че може би с едно така символично на добро време президента да обмисли какво ще прави в следващия си мандат, ако го спечели, разбира се, но изненада доста и политиците, и нас анализаторите. Аз лично доста така симпатизирам на подобен подход, защото се беше стигнало до ситуация, в която едва ли не президента беше поставен да се моли на БСП за подкрепа, което би означало някаква санкция спрямо неговия мандат. Тоест, ако ти излизаш с самочувствието на добре свършена работа, на изпълнен мандат, най-малкото ще очакваш някакво преференциално отношение, не да те номинират пак базови структури, организации, да извървиш пътя, каквито всички останали кандидати на общо основание ще минат. И в момента той, това, което направи на практика, каза, аз повече няма да бъда предложение на партиите или номинация на партиите. Напротив, аз съм номинация на себе си, защото аз съм равен на партиите като, и като сила, и като обем. Ако някой иска да ме подкрепи, ще разговарям, но това е на следващия етап. Той заяви, че него никой няма да го номинира от тук на сетне и излиза сам да се, както се казва, с всички останали политически играчи да се бори със собствени сили. Защото сега винаги го питаха БСП какво мисли по въпроса, вие БСП ще ви номинирали, няма ли? Так, сега като цяло се разкачи, ако искате, напълно от опеката на БСП. Господин Попиванов, освен тази ясна заявка, която президента отправи, и посланието, което отправи към БСП, той някак си сякаш заяви едно участие в парламентарния вод без право на избиране. Това така да го кажем. Но с ясното послание, че промяна в управленския модел трябва да има. Да, той не чета дневен ред. Всъщност, неговата днеска заявка за втори мандат беше без всякакво съмнение неочаквана, но заедно с това последователна и характерна за неговото политическо поведение. За неговия стил, който така се опитва да налага достатъчно често и упорито през последните години. Един стил, който да бъде чущ на конюнктурата, на принципа ще ви кажа когато му дойде времето, в който повечето български политици са свикнали. Когато става дума за избори, когато става дума за номинации, винаги се чака последния момент и до тогава на всички въпроси се отговаря. Още е рано да ви кажа какво е моето решение, което пък създава впечатлението, че се изчакват някакви развития, изчакват се някакви договорки, изчакват се някакви по-подходящи моменти. В случая стартираме реално политическата година по този начин с това негово изявление, с тази заявка. Освен това се връща разговор за политика и алтернатива в българската политика, понеже трябва да признаем, че ние вече не се намираме не в официална, но в фактическа предизборна кампания от началото на годината, когато вече е ясно, че изборите ще бъдат редовни и така нататък. И тази кампания до този момент тече. Разбирам и много добре какви са особените странните условия, породени от пандемията, но тече на изцяло технологични, логистични теми, коловози. Всички партии дискутират някакви особености на технологията на провеждането на вота, а президентът Радев всъщност каза, че българското общество има и други проблеми. Той даже се опита да ги очертае. Разбира се, без да навлиза в подробности, понеже това е... Той ги очертава неведнъж. Да, но днес просто повтори, може би по-категорично това. Да, с по-ясни и като че ли той очерта две предизборни кампании. Стартира тази за президентските избори. Той е политическата инициатива. Парламентарните, и сега като че ли имаме две в едно кампании, за кампании говоря. Президентът обаче нарече времето до явяването на президентските избори политически проект, който може да обедини много българи. На кои избиратели може да разчита Румен Радев в този момент, като знаем особеностите на това кого подкрепя той, как подкрепя протестиращите?
Той, разбира се, би могъл да бъде притегателен център на господаватели от различни периферии, пък и сърцевини. Но основната банка, от която би черпил ресурс електорален, е БСП. Именно заради това и този така спящ конфликт, който той в момента отвори, бих казал, на открита война. Защото много правилно каза госпожа Нинова, че изчака да излязат местните парламентарните избори, прощавайте резултатите, защото той ще се яви на тях под някаква форма. Независимо, че не може директно да участва. Конституцията му забранява, но никой не го спира да припознае някой от съществуващите алтернативи на парламентарните избори, да каже, ето тези са достойните, според мен, българи, които ще изпълняват моята програма, ако са в парламента. То това стига. Така че той ще се пробва на тези избори да тества електорално, да види вече в една различна среда от тази, която беше през 2016 година, как работи. И на тази база, чисто организационно смятам, че ще тръгне да изгражда структури, за да може към вече към президентския вод, той да си стъпи върху една стабилна организационна така база. Дали ще бъде партия, дали ще бъде някакво движение, този етап още не знам, но така или иначе хората около него, инициативни комитети има отдавна създадени, работят по тази линия и ще го изпълнят това в рано или късно. Избирателите обаче са един ограничен брой хора. Нали? Те не могат да стават повече с появяването на нови играчи. БСП обаче има ли ход назад сега? Има ред в партията, има номинации, за да може да бъде подкрепен един или друг кандидат, но след тази ясна заявка, след разменените реплики по време на консултациите, когато и вицепрезидента Илияна Йотова каза, аз знам откъде съм тръгнала, може ли БСП да каже не? БСП наистина има, разбира се, ход назад, но по-важното е, че днес тя получи възможност за ход напред. Възможност за ход напред, който показва, че и тя е готова да тръгне по този път, на тази алтернатива, която всъщност отвори нова врата в политическия разговор в България. Изобщо ние ще се убедим през следващите дни с положителни и отрицателни, най-вече отрицателни, предполагам, коментари. Как това ще бъде много силно коментирано? БСП получава възможност наистина да участва, да се покачи на тази вълна. Нещо, което би следвало тя да оцени, защото наистина противоречие няма какво да крием между президента и БСП и ръководството на левицата има, но в крайна сметка, от гледна точка на политическата логика, те имат обща цел. И тази цел, в крайна сметка, е промяна на модела на управление в България. Какво казвате сега? БСП да не насочват натам. По-изгодно за БСП е да не тупка топката, а по-бързо да отговори на тази подадена ръка. Или БСП, според мен, не може да изпревари хода на събитията и хода на собствения си устав. Тоест, процедурата по номинации на кандидати за президент, съответно, тяхното утвърждаване на по-високите органи на партията, но БСП би могла съвсем спокойно да припознае този план, който президентът Радев днес, включително на пресконференцията си, изложи пред българското общество. На идейно ниво, за да може тази алтернатива да добие плътност, и това би било наистина отваряне на много голямо пространство, което да не изглежда просто като пространство на левицата. И всъщност президентът няма за цел да изглежда като пространство на левицата, да изглежда наистина по-широко пространство, защото проблемите, които той заложи, наистина се припознават не само от левите избиратели, макар че и от тях също, разбира се. Имаше един момент, в който протестиращите припознаваха голяма част от проблемите, които очерта президента. Това беше през лятото. След това настъпиха известни разклонения сред протестиращите, които бяха по площадите, по улиците. Как смятате, каква част от протестния вод, от този анти-ГЕРБ вод ще обере президента с тази своя номинация, с това заявка? Ами, до голяма степен неговите послания, като че ли останаха след изборите, въобще диалога между президента и хората, които бяха пред президентството, доста ясно очерта някаква линия за бъдещето взаимодействие. И аз очаквам всъщност на тези парламентарни избори, казвам го открито и директно, той да подкрепи неформално, но пък достатъчно ясно отровното трио Майя Манолова и техния политически проект. Майя Манолова междувременно веднага го подкрепи. Разбира каза, че се, те ще се разменят сега няколко така намигвания, но за всички трябва да бъде ясно, че те са решили заедно да вървят на някъде. Разбира се, другите две основни направления от протеста, алтернативни на това, Демократична България има коренно различен път от президента, никога не им е било мястото пред президентството. Те в един момент усетиха момента, когато се дистанцират. Според мен беше късно, но пък по-добре късно, отколкото никога. И в момента виждате,
чисто лидерството в лицето на Христо Иванов се опитва да разработи един вид такава медийна стратегия, че да успее да заглуши отровното трио президента, които определено обират към момента голямата доза от внимание. И третата алтернатива, където беше приложен принципа двама се карат, третия печели, Слави Трифонов, който не се ангажира с нито една от позициите, казва всички тези са корумпирани и дискредитирани спрямо мен. Аз съм, нали, тук е новия човек отвън и няма да се ангажирам с техните битки. Това му носеше по време на протестите достатъчно добри дивиденти, растеше подкрепата декларирана за него. Сега въпросът е дали ще продължава той да трупа позитиви от неангажирането си с подобен тип полемики. Говорите в рамките, за Слави Трифонов. За Слави Трифонов, защото в рамките на една предизборна кампания той трябва нещо да направи. Не може да прави нещата, които е свикнал да прави, защото има ограничителни мерки все пак срещу масовите мероприятия от голям порядък, но нещо трябва да направи позитивно, за да все пак за да каже на хората, че той ще се появи на тия изборите. Иначе много от тях ще останат с впечатление, че няма да се явява на изборите. Може да научат да гласуват за него, макар да са решили да го направят. Ако се прехвърлим сега към управляващите, президентът свали доверие от кабинета, както и те свалиха доверие от него. Обаче зад кабинета стоят в момента избирателите на ГЕРБ, на ВМРО, на НФСБ. В тази година какви трябва да бъдат политическите ходове на президента, за да може той да изпълни това послание, да обедини много българи? Все пак в говоренето на ВМРО и на НФСБ има много теми, зад които застава и президента. Например, твърдата му позиция за Македония. Без всяко съмнение. В случая става дума не за обединяване на партии, а за обединяване около определен дневен ред, и то в широка смисъл на думата, защото съвсем съзнателно, и за да не излиза извън конституционните правомощия, президента се концентрира в рамката на темите основните, които според него са важни за българското общество, които очертават тази ясна разделителна линия между статукво и промяна, която той посочи и струва ми се днеска успя да уплътни в достатъчно голяма степен. И по тази причина обединението би следвало да върви в тази линия. Значи не за партийните ръководства на управляващите партии, а на голям брой избиратели, които биха могли да потърсят друг тип изява, политически и друг тип политически хоризонт, освен този, който не само президента, но и мнозина оценяват като застой, като корупция, като липса на перспектива, като въртене в един и същи порочен кръг. Ако няма подкрепа от ДПС, възможна ли е победа, независимо дали говорим за президента Радев или за някой друг кандидат, но в случая с президента Радев, като че ли подкрепата от страна на ДПС на този етап не е категорична и въобще я няма. По-скоро я няма. Да. Но само да отбележа, че ДПС е изключително важен фактор в българската политика, но той много рядко е решаващ за президентските избори. Защото разликите между първият и втория кандидат на втори тур на президентските избори обикновено е доста по-голяма, отколкото е потенциалът на ДПС точно за президентски избори, не за себе си, за парламентарните. Искате да кажете, че възможно ли е господин Стойчев без подкрепата на ДПС да има категорична победа в едни избори, в които, ако се проведат по време на пандемия, е възможно да има и ниска избирателна активност? Много зависи от факторите, които ще определят наистина мотивацията на гражданите да гласуват по един или друг начин. И голяма част от тази мотивация ще се определя от вида избори и тяхния така наречен тайминг. От политологията ние знаем, че първостепенни са парламентарните избори и в зависимост от това къде спрямо тях се падат другите избори, това до голяма степен ни дава основание да твърдим едно или друго. В този случай протестният вод, негативната вълна на гласоподавателите ще бъде излята на парламентарните избори, след което ще имаме едни 6 месеца, в които те, някои от тях ще съжаляват за избора, който са направили, други пък няма. Трети ще им е така оталожено, ако щете, негативното отношение, когато отидат на президентските избори на есен, като нищо пък да видим кандидата на ГЕРБ в много по-добра светлина, отколкото би бил, ако партията, да кажем, не беше преди това ходила на парламентарни избори, където да отнесе, както се казва, негативните шамари. Така че ще бъдат оспорвани изборите при всички положения през есента за президент. Най-малкото, защото няма да имаме тогава типичното наказване на управляващите, като гласуваме за алтернативния кандидат, каквото гледахме 2016 година. Такъв тип констелация няма да бъде възможна и в такава ситуация на пъстра среда, вероятно би могло да намалее и влиянието на ДПС. Влиянието на ДПС е силно тогава, когато имаме така остро противопоставяне и когато трябва да се прелее просто в едната половина повече, за да се изравнени сили имате, ако щете 50 на 50.
коалицията, партия от капацитета на БСП, на ДПС да може да обърне резултата в една или друга посока. Понеже говорим за бъдещето, но пък да кажем, все пак днес се отбелязват 3 години от мандата на президентската двойка. 4. 4. Благодаря ви за поправката. 3 минути до края на разговора ни остават. Нека да очертаем силните политически решения на президента през тези 4 години. Казвам 4 не случайно, защото сметам, че не е толкова подранила неговата заявка за втори мандат. Всъщност след 7 месеца най-късно той би трябвало да каже своя отговор и не мисля, че положението неговото се е променило толкова, че да може да казва, че сега е рано, тогава вече ще бъде моментът. Нека да кажем кои са силните му ходове. Ами, предишко силните му ходове, че даде тон за нов климат в българската политика, в който нещата не се замитат под килима, в който се говори откровенно за проблемите, когато не живеем в един неспирен календар на успехите, който му навлече, разбира се, огромното недоволство на властта на управляващи, на тяхната пропаганда. Заедно с това излезе от сферата на пазарлъците, които често пъти ни се случват най-логичен начин за излучване на президенти, за излучване на мнозинства. Дори и днешният ход, ако щете, ви показва излизане извън тази логика. Вместо президента да се изчака, да се опита да се разбере с тези партии след парламентарните избори, той предпочита да не се разбере с тях, ами те да дойдат да се разберат с него. Отправи предизвикателство към целия този модел, което е една силна заявка за промяна на отношенията в българската политика, ако тя бъде уплътнена през следващите месеци с съответното съдържание. Но той дава възможност на много партии, които в този модел биха останали по-скоро периферни, включително и на десницата в България, да добият нови шансове при една промяна на правилата. Иначе целият въпрос за тях винаги ще бъде до каква степен са заедно с Бойко Борисов или не са. За да завършим балансирано слабите ходове и неуспеха по време на тези 4 години. Днеска е един от примерите за това. Днес е ден за отбелязване паметта на жертвите на Народния съд, като че ли президентът нарочно избра тази дата да отчита резултати, а напротив да прави заявки за бъдеще. И то заявки за бъдеще в контекста на това, че да ги изринем, да ги изметем и да им организираме един нов Народен съд, може би, или президентски, в някаква такава посока да го направи. И това прикрито, забележете, под думата послание, което обикновено отправя папата за мир между народите, точно на Великден, когато президентът апропо определи, че ще се гласува за парламент. Тези символни, за някои сигурно са абсолютно без значение думите, но за мен специално казват някакви неща. Отправяш послание, което би трябвало да бъде помиряващо, да бъде умиротворяващо, а същевременно правиш завет за отмъщение, ако щете, и някакъв вид страшна прокоба отправяш към враговете си. Тази двоичност или, ако искате, двуначалие при президента се засилва вместо да изчезва с годините и като нищо да доведе до някакъв вид по-дисбалансиран, ако искате, или едностранчив президент в следващата една година до мандата, до изчерпването последно, на мандата. Последно, за да приключим нашия разговор, толкова ли голям разлома, точно в днешния ден говорим за това, толкова ли голям разлома в българското общество, за да можем така полярно да измерваме успеха и неуспеха и посланията политическите? Да, за съжаление. И това е резултат на много години, на много десетилетия една тежко конфронтационна политика в България, която в крайна сметка сблъсква различните лагери, сблъсква обществото, управлява се на принципа раздели и владей, което не дава шанс в голяма степен на помирението. И всъщност президент избрата е посока, в която да твърди, че националното съгласие не означава непременно съгласие с Бойко Борисов, каквото е убеждението на нашия министър-председател. Добре, благодаря ви за този анализ в студиото на Още от деня. Политолозите Стойчо Стойчев и Борис Попиванов за заявката на президента Радев за втори мандат. Продължаваме след кратко прекъсване. Генералният директор на БНТ Емил Кошулков вече е в студиото. Здравейте и добре дошъл при нас. Добър вечер. Предстои предизборна кампания. За парламентарния вод, вота ще бъде на 4 април. Кампанията започва на 5 март. Буквално се намираме в навечерието. Тя ни диша във врата, кампанията. БНТ традиционно излъчва хроники, дебати, диспути, обръщения. Какво да очакват зрителите? Мисля, че в тази ситуация ние трябва да сме доста по-щедри към партиите, но най-вече към избирателите. Заради COVID-а подозирам, че политическите сили няма да могат да правят митинги, няма как да съберат хора на площада толкова много, не могат да правят срещи заради мерките и ще им трябва повече телевизионен ефир. Ние сме го отчели, смятам, че това не е задължение, затова правим
всеки ден, всеки делничен ден, дебати и диспути. Нещо, което никога не сме правили. От 4 часа всеки ден, всеки делничен ден ще имаме 18, мисля, че са общо. Тоест всички партии ще могат да излядат и да си регистрираме за избори, да ги чуем и да ги видим. Отделяме голямата вечерна публицистика изцяло за тях. И панорама, и референдум. Друг път е имало по 1-2 броя. Сега и 4-те са посветени на предаванията за партиите. Ще има дебати и диспути и там. Имаме след новините в 8 и след къстите в 11 едни специални форми. Те са опаковани като малки предавания, където традиционните хроники на партиите, предполагам, че има партии, които искат да отразим и кампанията, ще имат някакви действия, но и очерци, портрети на кандидати. Бих посъветвал всички партии да се възползват от това, защото ще могат да направи една рубрика за млади, нови кандидати, ако искат ново лице да покажат. Биографично да го видим кой е. И смятам, че всичко това, ако го дадем, плюс дебатите по нашите центрове Благоевград, Русе, Пловдив, Варна, 2 или 3 пъти в седмище ще организират на местните водачи. Като казваме Благоевград, сигурно и Кюстендил могат да дойдат. Като казваме Варна, вероятно и Добрище, само съответния многомандатен район и околните. И разбира се, с ЦИК преговаряме, нещо, което е важно и за партиите, и за зрителите. Надявам се да успеем да го направим. Едно предаване за секционните комисии. Понеже няма как да съберат 70 000 човека на обучение в тия мерки, а имаме нови машини, малко по-друго гласуване, ще направим, както направихме с уроците за децата през първата фаза на епидемията. Предавания, в които ще ги обучим, ще им покажем. И това нека да го гледат всички, ще разберат кои си правата. Така и зрителите, т.е. избирателите, ще са наясно как работи една машина и как да не се страхуват от това да гласуват с машина. Точно така. По време на консултациите при държавния глава, които предхождаха обявяването на датата, стана ясно и всички партии заявиха това, и държавния глава, че ролята на обществените медии по време на кампания е изключително важна. Този много голям и широк периметр, който БНТ дава на всички участници, е доказателство за това. Как те ще имат възможността да се възползват? През Централната избирателна комисия, директно през директно телевизията? Директно подписваме споразумение с всички политически партии, които са на изборите. Времето ще бъде, както е по изборното законодателство, наравно, еднакво за всички. Начинът, по който участват, се определя обикновено от жребия, който ЦИК тегли за клиповете, за изявленията, както се паднат. Имаме предаване за парламентарните, имаме отделни за извънпарламентарните, имаме и смесени по жребии. Вярвам, че тази година сме дали много. Също им даваме възможност на сайта ни и в приложението, нещо, което ги съветвам да ползват, защото имаме много добри резултати вече на новите платформи на БНТ. И сайта ни, приложението, страшно много посещавани. Ще има интерактивна карта. Отваряш картата, виждаш примерно Видин, натискаш, излизат всички кандидати във Видин, от всички партии, с програмите на партиите, с обещанията, които са дали за хората. Ще могат да се запознаят много повече със своите кандидати на нашите приложения. Нека и това да бъде на разположение на партиите и на хората. Колеги от други медии вече ни завиждат за това говорещо приложение, така е, това е, което ние сега ще покажем и ще чуем малко от това, как то чете новините, робота, който чете новините. Но преди да го видим, само да ви попитам, за да завършим темата за изборите. Черешката на тортата обикновено е изборната нощ. Какво ще се случи по време на тази изборна нощ? Зрителите ще бъдат ли изненадани? Това е малко с новогодишната нощ. Тук всички телевизии си пазим козовете и не ги разкриваме. Така е. Аз вярвам, че БНТ ще стане дума на изборите. Не само за това, че ще даваме най-много информация от всички. Търговските медии не могат да си позволят да дадат толкова дебати и диспути. Тук ще имаме всичко. Но изборната нощ в момента я подготвяме с колегите, с вас включително. И вярвам, че ще направим такова представяне на резултатите и такъв анализ, какъвто няма да имат другите. Предстои да видим, но смятам, че тук ще гледат всички. Изборите се очертават да бъдат много интересни, а и следващите, президентските, така чухме и от наблюдателите в предишния ни разговор. Нека сега да го видим това приложение. Колегите са готови да ни го покажат. Да го видим. Заглавие. Отстраняват от длъжност директора на болницата в Исперих, защото е чужд гражданин. Директорът на многопрофилната болница в Исперих, доктор Абдулах Зъргър, с решение на Общинския съвет от 1 февруари вече няма да ръководи лечебното заведение. Причината е промяната в закона за публичните предприятия, според която чужд гражданин не може да стои начело на болницата.
До избора на виждате как работи приложението. Докато чете, вие може да го затворите и да гледате нещо друго. Нещо повече. Може да отворите новините и да кажете, това съм го чул. Натискате следващата. Влиза разговор в случая с директора. Може да направите разговор, като приложението спира до там, до където ви го е прочел и продължава оттам. Това е много добро приложение. Това е още една услуга на сайта ни и на приложението ни. Четец, аудиочетец електронен. Защото не само за незрящите и за слепите, които им е по-лесно да слушат, разбира се, но и за всеки зает човек. Пътувате сутрин за работа, дали шофирате, или сте в метрото, или в автобуса, слушалките и знаете всички новини. И сега ще направим и другите секции с култура, с общество, където всичко ще има. Имахме малко проблеми с приложенията за iPhone, заради тяхното Safari, което малко мрънкери ни пуска, но мисля, че ги оправяме. Android работи брилянтно, самия сайт работи брилянтно. Това ще бъде безценна помощ. Особено по време на изборите, когато искаш да се запознат, няма нужда да губиш време. Може да работи с телефона си и с другите. Не знам дали погледнахте, че тук отворихме Viber. Във Viber ние сме първата телевизия, не само на Балканите, мисля, че в Европа. Мисля, че няма друг договор Viber, която излъчва новините си през Viber. Ако отворите сега вашия Viber и натиснете там, където ви е, дали, както се нарича във вашата система, там където с приложението, БНТ излиза на първо място. Искам да благодаря на специално на компанията, вече няколко месеца работим с тях и даваме новините, особено за младите, на още една платформа, която те ползват. Това е изключително. Още един път да кажем... Само ние сме, няма друг с Viber. Още един път да кажем, натискаме бутона Слушай новините, след чуй което всичките. Чуй всички новини и след това и се зареждат абсолютно всички абсолютно новини, без всички да се налага до края. Ако искаш да избираме... прекъснеш, ако искаш да работиш нещо друго, ако влезе разговор, то си продължава. Спира, позволява ти да работиш и продължава отново. Ами, може би на това се дължи и нарастващия рейтинг на БНТ. Смея да твърдя, че е така като част от екипа. Кажете и вие. Гледаме ги тези данни, преливането от платформите в ефира, в линейната телевизия, го има. Безспорно хора, които разпознаят бранд, видят БНТ, има хора, които бяха чували за БНТ. БНТ беше позабравена телевизия. Особено в тази част, която е по-модерна. И сайта ни беше трома, в бъга, в тежък, нямахме приложение за телефони. Днес тези, които ни разпознават там, могат да включат и предаването. Безспорно. Но растежа в огромната част на БНТ се дължи на вас и на хората, които работите. Ние имаме покачване на рейтинга в сравнение с миналата година невероятно. Хората ни вярват вече с дистанционното. И ще ви дам още един по-хубав аргумент. За мен поне много важен. Хората плащат много повече. БНТ за първи път продаде цялата си реклама за декември-януари. Знаете, че не е гаден месец за рекламистите. Всичко е похарчено по Коледа и пари няма за реклама. Ние имаме повече, отколкото предишни години. Нямаме секунда свободна. Всичко продадахме. Това не се е случвало. Ако бизнесът ти вярва с парите, че си добра телевизия, иначе няма да си купи реклама. Той си купи BTV в Нова, където знае, че гледат. И ако хората ти вярват с дистанционното, това за мен е оценката, която ме кара да съм щастлив. Но тя идва заради вас. Вие го правите. Вие го правите вашето предаване. Вижте вашия рейтинг. Да, това малко е нескромно да си показваме не, защо рейтинга сме тук, в нашето да видим предаване, това. Но вие настояхте да го напротив, покажем. Напротив, по-често е тук да говорим за вашето. Нали, да не коментираме колегите ви. Да. Вижте септември, януари 2019-2020 и септември, януари 2020-2021. Същия период за същите години. На обща аудитория приема, че от 4 години нагоре гледат зрители 40%. Но това, което повече ме радва мене, в активната възраст 18-34, когато приемаме, че хората са най-активни, ние имаме даже по-голям растеж. Вие правите по-добри резултати сред поколение, което не признаваше БНТ. В този интервал 18-34 ние бяхме много зле. Младите бяхме бабешка нафталина на телевизия. Не са тук. Вие знаете ли, че в петък направихте два пъти колкото Панорама? В петък. Да, бирали видяхме петък, когато беше тези Панорама. Резултати. Така че специално на тебе и на Поли искам да благодаря лично. Това е най-добрата публицистика в момента. И го дават данните, не аз. Много ви благодаря за тази оценка. Оценката трябва да бъде и за всички други колеги, които правят публицистични новините предавания. Новините в 6 пробиват. Абсолютно сутрешния Бълкръстен. Навсякъде. Цялата публицистика върви нагоре. Няма как да не ви попитам за днешния ден. 1 февруари е ден, днес започет, ден за почет към жертвите на комунизма. Не е тайна за никого, че вие участвахте в тези процеси, в промяната и в преминаването към от тоталитарния режим към демокрацията, в изграждането на демократичните институции. Как смятате, успяхме ли да примирим тези големи различия? Успяхме ли да простим?
Аз подозирам, че всяка е, прошката е лична работа. Тоест, всеки трябва да прости индивидуално. Няма колективна прошка. Така че трагедията си изживява, тя затова е трагедия, защото е лично преживяване. Аз вярвам, че жертвите на комунизма са простили, поне тези, които аз познавам. Нали, колеги, не е правилна дума, така си викахме в затвора, колеги. Тези, с които се чувам и се виждам, няма злоба и няма мъс. Българските турци, с които, когато аз лежах в затвора, беше масово ги вкарваха покрай възродителния процес. От Измир, от Бурса поддържаме връзки. Не съм чул гък да каже някой и да паже нещо лошо. Въпросът е, че на днешния ден, когато е съда, Народния съд и присъдите, когато са произнесени и спърти включително, ние отбелязваме едно много голямо престъпление, което морално не е осъдено. Политически комунизъм е набунището на история. Повече няма да има комунизъм никъде. Може би неща в Европа и в Америка дребно, но то е културно друго. Не е политика. Исторически е приключил. Морално ние никога не осъдихме комунизма. И понякога се дава въпроса, защо Холокоста толкова пъти не го показват, 80 години минаха, защото иначе, ако го забравим, рискуваме страшно много. Надявам се да не заминава. Надявам се да имаме сила да помним това и тук нашата роля е също голяма. Ние трябва да правим филми, трябва да правим документалистика, трябва да работим по тази тема. Но в личен план не вярвам някой да пази такава омраза вече в себе си. Благодаря ви за разговора в студиото на Още от деня. Така се разделяме. Следва последният печели Сурлин Горанов. Довиждане!